Аз няма какво нужда от мене. Просто те е фенове там, групичката, която са. Предоставил съм им акциите, казах да им ги дадат. Значи вие се отказвате от Ботев? Аз не мога да занимавам се с някой да бъде срещу мен. Вие бихте ли се занимавали с някой да тръгнете всички в... да работят с тях? Кой тренер да взема аз? Кой тренер да докарам и той да се помня, че лумпените няма да дойдат и да се опитват да го саботират всеки един момент. Защо според вас се случи това? Само назначението на Николай Митов ли е причината? Предполагам, че да. Следи срещу него роптаят. Те не роптаят срещу мене, само че те индиректно и срещу мене. Защото аз... Значи, вижте, те не могат да кадруват. Те искат да кадруват. Щом искат да кадруват, аз им давам тази възможност, само че без мен. Не искат да се карам цикл. Разбирате ли? Да, разбирам ви. Ситуацията е много подобна с събличането на Ивайло Петев преди години от феновете на Левски. Защо според вас феновете искат да командват в отборите? Питайте ги тях. Аз не мога да ви кажа. Тук не става въпрос за командване, тук става въпрос за взимане на решение. Аз взимам решението. Щом давам пари, аз взимам решенията. Они им харесват решението както са сега, сега давам тези възможности, така си правят бюджети и така нататък. Това нещата, тук никой не го прави така от самоцела. Разбирате ли? Но с това петно, където го наприха сега, да ни обидат и треньори, които са сложили, които са сериозни хора, това не е сериозно. Аз олеквам пред всички. Разбирате ли? Да, разбирам ви напълно. Аз олеквам сега, си имам някакво самочувствие, някакъв авторитет. От тук нататък Ботев има ли бъдеще с тези сътресения според вас? Съм трябва да има. Не иска да няма бъдеще. Да не да имат. Окончателно ли? Според мен няма да загине, спокойно. Окончателно ли спирате финансирането си към отбора? Ще ви помагам до нова година и там тук се оправят. Ще наберат някой, който да им дава възможност за кадрот. Ще продължите ли в септември, тъй като... Не, да, аз така си го държа, няма проблем. А в такъв случай Николай Митов сега ще се върне ли в септември, тъй като реално... Ще го върна, разбира се, хора. Естествено, аз го вкарах този филм, ще си го върна тук, но той ще е перфектен тренер. А разговаряхте ли с самия него, тъй като със сигурност е стресиран? Ами, той ми наклони нещата. След като ми каза, че не мога да работя под... такъв напор, да очаквайки всеки момент някой да слезе, да пречи на тренировка, да саботира по някакъв начин тренировъчен процес, той смята, че не мога да мотивира ни играчи, ни никой. На пресконференцията бе готов да поеме тази отговорност, но тези действия, които се случиха... Да, но действията са други. Едно да те хулят 10-20 човека от трибуните. Разбираш ли? Да. Друго е да се опитваш да се вмешаваш вече в работния процес. Стигнало ли се до физическа саморазправа? Не. Няма ли такива неща? Въобще няма. Самото влизане в базата там на шепа пияници, как и микрове, това е проблем. Разбирате ли?